Когато я няма в хола луната, когато не вярвам в разплатата, когато от болката нощем не спите, в какво се превръщат мечтите? Когато смехът ми не те излекува, когато не знам колко струвам, когато след Коледа вехнат телхите, в какво се превръщат мечтите? Мечтата е утро, което го няма, но утрото днес е за двама ни. Мечтата е утро, което го няма, но утрото днес е за двама ни. Когато умират след тях и бащите ни, когато онази размята косата, в какво се превръща мечтата? Когато я няма в хола луната, когато не вярвам в разплатата, когато от болката нощем